Анастасия Новикова живее от 15 години в Германия, но иначе е родена в побратимение с Русе, украински град Симферопол. Преди 4 години съпругът ѝ дошъл да работи в България и така тя се озовала в нашия град. Сега Анастасия пътува до Германия през 2 месеца, където преподава методика на чуждите езици и подготвя бъдещите учители по немски език. Владее руски, немски, английски и български език. Когато решила, че иска да е доброволец в България, тя се очудила, че тук няма добра практика в тази област. Анастасия случайно попада в за бездомни лица, където тя счита, че е необходимо да има повече хора, готови да помогнат на изпадналите в нужда. Хора не мислят в тази посока, защото не могат да се представят с какво би могли да са полезни. Ако се мисли в тази насока, хората повече мислят, че могат да дарят дрехи, например. Нали? Да. И това също е много добре, но може да се помага и с идеи. Например, ако човек има някакви умения, може да ги предложи и ще се намери нещо. Днес Анастасия показа на хората от приюта как се слагат стелки на обувките и как се прави макреме. А те се отплащаха с много усмивки и благодарност в очите. Заниманията са част от арт-терапията, която ръководството на Добрия Самарянин осигурява. Чрез различните занимания животът на изпадналите в беда русенци значително се подобрява и осмисля, защото им създава усещането, че са необходими на обществото и трудът им не е излишен. На мен ми харесва, защото има някои работи, които не ги знаем, тук ги учиме. Капацитетът на приюта е 60 човека и вече няма свободни места. Хората там имат различни съдби, но това, което ги обединява е, че нямат дом. Фирмите, като учим да искам нещо, нали, като учим да питаме за работа, казват на колко години сте. Ни казват какво може, що може, на колко години сте. Сега ни предстои април месец да излезем от тук. И като излезем, няма къде да отидем. Не знам, ми трябва работа за да имам квартира, да се прибира някъде. Много работи умея. Охранител съм бил, и готвач съм бил, и стругар съм бил. От Добрият Самарянин се надяват, че ще се намерят още хора, готови безвъзмездно да споделят познания и умения с обитателите на приюта. За сега обаче единствено студентите от специалностите ерготерапия и социални дейности са заявили желание да бъдат доброволци.